Как да впечатлим немския работодател още при първото интервю. Здравейте! Аз съм Петя, а това видео е за всички, които искат да започнат работа в Германия, но не знаят как да се представят правилно. Какво точно търсят германците и кои грешки да избегнете? Ще ви дам стъпка по стъпка как да говорите и готови изрази на немски език. Ако темата ви е интересна, харесайте видеото и се абонирайте за канала, защото това е само началото на моята нова поредица "Живот и работа в Германия". Първото нещо, което трябва да разберете е, че немските работодатели не търсят най-умния кандидат. Те искат човек, който ще идва винаги на време, ще разбере цялата задача и ще я свърши до край. 3 думи, които описват немската работна култура са Zuverlässigkeit, надежност, структура и Direktheit, директност. Това означава само 3 неща. Бъдете директни, не се обяснявайте, отговаряйте кратко и ясно. За случая ще ви дам и 2 примера. Първият пример е чисто по-нашему. Аз винаги гледам да се справям, харесвам и да давам най-доброто от себе си, защото работата е важна за мен. Това е грешно, но сега ще ви кажа как да го направите по правилния начин пред вашия бъдещ работодател. Ich arbeite zuverlässig und erledige meine Aufgaben immer termingerecht. Когато кажеш това, немецът чува, мога да ти имам доверие. Не допускай и тези 3 грешки. 1. Говорите прекалено много, без структура. 2. Притеснявате се да кажете, че не знаете. 3. Не сте се подготвили с примери от предишната ви работна позиция. Немците не искат приказки. Те искат факти. Пример за това. Обичам да работя в екип. Не. Ich habe in einem kleinen Team gearbeitet. Wir haben uns immer gegenseitig unterstützt und unsere Aufgaben immer rechtzeitig erledigen. Дай пример, не обещание. Идваме и на най-важната част, а именно Vorstellung. Това да се представиш. Формулата за това е кой съм аз, какво мога, какво търся и най-важното, спомени името на компанията, в която кандидатстваш. Mein Name ist Betty. Mit 5 Jahren Erfahrung im Verkauf. In meinem kleinen Team haben wir uns immer gegenseitig unterstützt und unsere Aufgaben immer rechtzeitig erledigen. Ich bin zuverlässig und lernbereit. Ich möchte in Lidl arbeiten, mich weiterzuentwickeln und neue Dinge lernen. Selbstvorstellung. 3 най-важни изречения, които ще ти спечелят интервюто. Ако видеото ти е било полезно, сподели го с приятел, който също иска да работи в Германия. Абонирай се за канала, защото в следващото видео ще ти покажа как да говориш уверено на немски, дори когато не си перфектен. Не бъди перфектен, бъди подготвен. Немците оценяват това.